Решил съм да експериментирам с три сорта домати, които ще ги оставя отвън да презимуват. Направил съм ето тази кутия, която я напълних с дървен чипс. Съдейки по това как черетата оцеляват зимата, не всички, но нападали черета долу оцеляват най-силните, най-здравите и напролет тръгват саморастлици от черета. Защо пък да не експериментирам с домати? Примерно този е един оплут момини сълзи. Тук имам един сплут, аз този трудно го различавам какъв е. Или е червен гигант, или е бабено чудо. И тук имам един доста голям домат аче, който също ще участва в експеримента. Идеята ми е, както казах, да ги оставя да презимуват и да оцелеят най-здравите им семки и живото здраве, като се затоплим на пролет, да израснат саморастлици от тях и да ги използвам като доматени корени за пролета, за да могат да ме дарят с едни здрави, хубави доматите, като това нещо, ако презимува, то ще бъде изключително силно. Той ще оцелеят най-силните. Ето така ще ги покрия полека. Ето примерно този. Този направо се е размил. Вместо да го хвърля, ще участва в експеримента. Слагам го и този тук. И на това място най-открая ще поставя ачето. Това ачето не е много озряло, но това е едно много голямо аче, но ще участва в експеримента. Ето така. И сега ще ги покрия. Ето тук имам дървен чипс в тази кутия. Ще ги покрия по-обстойно. Ето така. И тези домати, да се надявам, че всичко ще бъде както трябва с тях, ще оцелее най-здравите семенца. Няма да е едно семенце, само с сигурност, както се случва при черето, оцеляват доста семенца. И ето ларви на бръмбър носорог. Европейски бръмбър носорог. Явно предпочитат в чипса. Ето една току-що се скри. Ето още една. Ето ги две. Тук ги оставя. О, още една. Три. Още една. Четири. Ще покрия тези ларви на бръмбара носорог. Предпочитат много чипс. Още една. Пет. Това е една кутия, която я оставях с дървен чипс и те са се наплодили вътре. Е, така ще ги покрия. Няма да ги поливам, нищо няма да ги правя. То самото време ще се погрижа за тях. И на следващата пролет се случи ето това. Тук това е един стрък, два, имам 3-4 стръкчета момини сълзи. Тук тръгва още един пети. Насам бабено чудо червен гигант имам също тръгнали. Тук има един хубав и другите са по-дребнички, но всички ето колко саморастлици има. И при ачето се представя най-добре. Ачетата вече са готови за разсаждане, но тук сложих най-хубавия домат. Хубаво здраво аче. А при другите бяха сплути домати. Другото, което сега, тъй като слънцето промени ъгъла, ачето е на най-слънчевото място в тази кутия, докато другите са закрити, примерно е от тази праскова.
и тя хвърля сянка и не им достига слънчева светлина. Мисля да повторя експеримента живот и здраве на есен, но ще променя мястото на тази кутия, ще я сложа на слънчево място, за да може на пролет, когато слънцето започва да се вдига, да огрява равномерно навсякъде. Защото ето каква е разликата. Това е ачето, колко са едри и хубави. Това е бабено чудо или червен гигант. Те са по-слаби. И ето тук е най-сенчестото място, където поставих сплутия домат момени сълзи. Пак са тръгнали няколко коренчета, но би трябвало да са с размера на ачето. Евентуално, качвайки се все по-нагоре, слънцето ще промени още повече ъгъла и те ще бъдат огрявани повече и ще порастат. Но ето как оставени домати да презимуват, семената им не загиват или да загинат някои, оцеляват най-силните и напролет с нова сила доматите покълват, израстват и ето го резултата. Всеки може да пробва. Като тези домати презимували по този начин са изключително здрави. Не податливи на болести, здрави, прави, хубави домати. Особено ачето много добре изглеждат. Даже сега ще се ги разсъдя от тук и ще ги посъдя в лехите ми от компостиран дървен чипс. А това са култуци на домати, които поставих в вода с хормон на растежа, там където ми се кисне върбата. И те са пуснали корени вече. Ето за какви корени става дума. Ето. И сега ще ги посадя в някоя от лихите. Значи тези са на около седмица. Престой. Тук в това танче. А пък тези са съвсем прясни. Не са започнали още да пускат корени. А самата вода, ето от тук, използвам ето тази бутилка. Това е вода, в която се киснеха върбови клонки още от края на месец март. Не я ползвам. И тук имам друга, която съм сложил отново и какви корени са направени. Ето. И използвам тази вода за вкореняване на различни резници. Ето тук са. Ето за какви корени става дума. Ето ги. Култуците не ги изхвъргам, вкоренявам ги и ги използвам и тях. Снощи забодох култуците в тази лихичка и тази сутрин изглеждат свежи. Те вече имат корени и то доста дебели, добре развити корени. Така че периода им на адаптация мисля, че ще е по-кратък и ще започнат вече да растат. Вместо да ги изхвъргам, на котуците им вдъхвам нов живот, а и по този начин си увеличавам броя на доматените растения. Не всички култуци, сложени за вкореняване, пускат корени. Тези, които не пуснат корени, отиват за компостиране. А останалите, ако развият корени, ще им търся места тук по лихите. Ето как са. Дори мисля, че имаше някой с цвят, но предполагам, че той е останал в буркана. Все още не е направил достатъчно добре развити корени, за да бъде поставен в лехите. Има твърдение за култуците. Някои хора казват, че не се развиват хубави домати, не цъфтат или доматите не са вкусни. Всичко това зависи вече и от сорта домат, и от грижите, които са положени съответно за култука, за неговото правилно развитие.
развитие, но култуците не отстъпват по нищо на доматено растение, развито от расът, нито по цъфтежа, нито по бройката на заврази и вече направени домати, нито по вкусовите качества. Всичко за съответния сорт е индивидуално, но култуците са си чисти доматени растения, все едно, че са захванати от расът, и това е много добра идея. Някои от вас, които вече нямат расът, а искат да си увеличат броя на доматените растения, това е чудесна идея в вкореняване на култуците.